И здравейте на всички от VBlock 7 и в този информационен клип ще ви уведомя, че съм член на един клан Free TV. Сега ще ви го покажа. Изчакайте сега малко, че компютъра ме е много бавен. За това, докато влезна в клана, ще паузирам клипа. Така, отново съм тук и ето го клана ми. Следете ме и там. Ще качвам тук повече, защото не знам и аз. Тук ще ме е по-яко да казвам. И така, какво да кажа, абонирайте се, добавете в приятели, давайте плюсчета, най-важното. И така, както казах, следете ме и там. И това е. Това е клипа, общо взето. И да, довиждане.